И здравейте всички, които ме гледат, аз съм Пап 24 и тук играя в Hypixel на Arcade Games. Чудих се какво ли може да играем днес. Може би Creeper Attack. Добре, айде, един Creeper Attack ще играем. Така, това е много интересна игра, тук биеш зомбита, защитаваш един трейдър, който е тук по средата, е тук. Точно тук, така. И спираш зомбите и такива чудовища, които ти дадат пари и то трябва да си купуваш брони и такива неща. И трябва да го пазиш главно от крипърите. Другите неща не му въртят. И скелетовете мисля, че му въртят. Не съм много сигурен. Ето, започваш с така. Е така броня. Ако искаш, после си купуваш айрон. Преди се започваш с една друга, очудих се защо. Този приятел е на малко животи. Аз ще го взема. Така. Но не го взех аз. Не го бях аз тъп. Този 2 коинс. А, да, имам една. Да ви я яд. Така. 40 голд. Така. Зомбито си е мое. Зомбито си е мое. Така. Чекай сега две. Зомби. Ето го. Окей. Скелетон яли нещо. Добре. Ето тук. Каброня, например. Зомби, зомби, зомби. Ани. Така. Не мога повярвам, че той ме води. Да, той бива крипарите. Които по късмет ги фащаш. О, фак. Добре. Мое. Така, мой. Добре, не се приближавайте до Айрон Голема, защото крът с колата ви ще... Просто ще пукнете. Зомби, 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 къде си ти? Да. Така. Зомби, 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 зомби. Получавам аз много килове. Получавам много килове. Аре бе, това си беше мое. Мое. А, така. А, не. Аз имам 7. Аз не видях. Това епизод ще малко по-дълъг. Малко по-дълъг. А? Аз трябваше да го убия, просто ми лагна. Аз го убих. Но те нямат бе. Аз. Нафи. 750 за Айрон Бронз. Ще събере за Айрон меч, ако добре си плазим трейдера тук ние. Зомби, зомби, зомби. Така, 540 сега, ако не спам двата Айрон Голема ще се пукна. А те къде спамват? Добре. Пап 24 се меси на всичко, меси. Мале, но не стигна тос. Гличва се. Гличва се. Пазете крипарите, бе, идиоти. Не виждам нищо. Аз. Така. Колко имам? 652. Уи. Едно. Сега ако не спадва да Айрон Голема ще умра. Да. Айго.
Чаргет. Всички на менето. Чаргет крипър. Ето. Ние убихме ли Айрън Голема? Да. О, да. Ще има Айрън Броня. Бум. Така. Айрън Броня. Ей, то кил трябваше да е мой. Имаме и Блейз. Така. Сега добре. Ей, това трябваше да е мой кил. Мой кил. Тафа, мой кил. Мой кил. Добре. Aram. Ние ще си умрем тук. Почти невъзможно. Зомби пигмен. Така. Зомби. Така. Пазим трейдер. Зомби! Добре. Подяволите!
Рейдърс. Мале, ние много добре пазим трейдера. Нахуване. Кой? Фейв 18. Трябва да си ми рекорда. Стига съм до Фейв 26 и... Добре, това трябваше да е мой. Мой! Лате! Ах, пуда. Пулу. Часа? Чарги. Окей. Зомби пигмен е нещастно! Само искам да го бия това. Окей. Добре. Фак. Трейдера ще ни умре! Давай! Какво? Какво по дяволите? Това ще е, приятели, аз бях Пап 24-та. И чао!